Помня преди 15 години, когато започвахме, 5 човека, приятели, големи идеи, големи амбиции. Завладяхме българския пазар, разширихме се към европейския, почти 150 човека вече, гоним 1 милион свързани устройства, че даже и в края на миналата година си купихме една американска фирма, Uplink, която е пионера в нашата индустрия, с близо 20 годишно присъствие на щатския пазар. Нашата компания е една от малкото, които могат да се похвалят, че подобряват своите параметри всяка година. Като се стремим да сме не само най-добрите, но и първите иноватори, откриватели. M2M Services най-просто казано прави комуникатори за алармени системи. Зад това обаче седи едно много комплексно хардуерно и софтуерно комуникационно решение. Фирмата не спира да се развива. Успяхме да бъдем партньор с Honeywell, който е лидер на пазара на охранителна техника. За мен беше голямо предизвикателство да си представя изобщо как се създава продукт с цялото изграждане на инфраструктура, но в моя кариерен път в M2M имах възможност да видя целият цикъл на работа. Това, което ни прави уникални като фирма и като продукт, Simplicity Applied. Тоест тази комплексност, всъщност ние като фирма успяваме да я скрием от потребителите и да предоставим един продукт, който е лесен за употреба и заради това предпочитано решение. В момента съм в по-хибриден екип, в който embedded програмисти, заедно с бекенд и мобилни, разработваме един продукт и съответно аз доста често правя pair програминг с мои колеги. Работата е различна, динамична, разработваме нови продукти, познавам нови технологии из основи. Най-много харесвам в M2M ценностната система и културата, която освен нещо написано някъде, можем да видим и в колегите. И нещо, което най-ценно научих в M2M е, че трябва да правим нещата по правилния начин, а не по лесния начин. Задържаме тук това, че хората са изключително готини, лъчезарни, добри. Мога да кажа, че те, освен мои колеги, са и мои приятели. Бързо създадохме доста добра връзка. Всеки ден можем да се борим с проблемите, които изкачат и с задачите, които трябва да решим. Аз научавам тук нещо ново всеки ден и работата, която върша, на мен много ми харесва. Другото, което ни прави това, което сме, е стремежът ни към ефективност. Опитваме да си изградим модерен офис със съвременно производство и това е нещо, към което се стремим. Всяко ново знание, идея, предложение се изслушва и обсъжда. Всеки сам е отговорен и ангажиран за крайните резултати. Опитваме се да създадем среда, в която всеки да бъде лидер и да помага на другите да бъдат лидери. Смятах за невъзможно това да достигнеш до някакъв тип менеджмент позиция за кратко време. В M2M разбрах, че всъщност това не е така и всичко зависи от теб самия. Това, което отличава компанията и продуктите ни е, че ние сме винаги по-добри от другите. Ние просто тук караме нещата да се случват. IoT и Home Automation в частност са бъдещето и ние сме се запътили именно на там. Фановете на фирмата, глобален лидер в нашата индустрия.